обичам, а в моята страна за никой и нищо не ще я сменя. Виждам аз, ухае гората, гор зелен, цветеца и вятър. Виждам аз, ухае полето, знак червен, нося в мен. Обичам, обичам, България знай, и тук ще живея, живея до край. Тя е любима, моя страна, за никой и нищо не ще я сменя. Ако запиташ гръцките книжовници, кой ви е създал буквите или превел книгите, то рядко измежду тях знаят. Обаче, ако запиташ славянските азбукачета, кой ви е създал азбуката или превел книгите, всички знаят и в отговор ще рекат: Свети Константин Философ, наречен Кирил, той ни създаде азбуката и преведе книгите, и брат му Методий. Преди цели 11 века в тази хубава страна неграмотен бил човека и живя в тъмнина. Всяко българче тогава не разбирало четмо. Имали сме си държава, но сме нямали писмо. Хората били невежи, прости хората били, стари дядовци младежи, да се учат не могли. Пред четмото стояли неми, и велможа, и войник. Само учени големи пишели на чужд език. Но в село са живели две добри деца тогас. Те играли, но и чели, и не плачели на глас. Ето всичко ще разкрия. Татата им се казва Лъв, а от майка си Мария носили славянска кръв. Те са Кирил и Методий, извори на светлина над славянските народи. Те създали книжнина. Те измислили тогава българското АБВ, над което за прослава пишели дълги векове. Човече, кажи ни, защо сега си създал книги за славяните, а ние знаем само 3 езика, на които подобава да се слави Бог: еврейски, гръцки и латински. Кирил твърдо отвърнал: не пада ли дъжд от Бога, на всички еднакво, или слънцето не грее ли над всички? И защо не се срамите да признавате само 3 езика, а останалите всичките езици племена повелявате да бъдат слепи и глухи? Хей, Божурко, росно цвете, милградински хубавец, ще те наберем в букети, ще те свием на венец. И над Кирил и Методий ще блестиш ти сален цвят, и букетът ти ще води нашия засмян парад. На славянските народи книгите са далите, славим Кирил и Методий, всяко българско дете. Братските народи с букви кой дари, Кирил и Методий, братята добри. Днес венцим вие цялата страна, с гордо славим ние тези имена. Върви, народе възродени, към светла бъднина върви, с книжовността сила нова, съдбата си ти подновил. Напред науката е слънце, което в душите грее, напред народността не пада, там гдето знанието живей. Се моле, море от хора се нале, в очите ведра, радост свети, хор гръмко, бодра песен пее. Ученици пременени вървят с тях, държат плакати и носят хранки позлатени, два скъпи образа познати. И сякаш Кирил и Методий излизат тихо от портрета и тръгват редом с народа посред божури и лалета. Издигат буквите любими, в тях грее великото им дело, славянска реч и род и име, те я бранеха най-смело. С тези букви пишат мир децата, с тях пръскаме навред просвета и са радостта славим светени братя, днес подвига ви дълголетие. Amanga Ametu!